Една от класните стаи в професионалната гимназия по строителство и геодезия в Ямбол вече посреща ученици и преподаватели с по-различна атмосфера. Четирима абитуриенти от специалността архитектура завършват стенопис, посветен на националната ни история и корените на българщината. Идеята за изработката на стенописа се ражда в часовете по свят и личност в началото на учебната година. Проектът е на зрелостниците Елена, Добромира, Емануел и Мариан. Трите портрета са моя идея. Розата е на моят съученик Мариан. И искахме да оставим просто нещо след себе си за следващите, които са в тази стая. И надявам се да им хареса. Първоначално събирахме рисунки. И събирахме като цяло идеи, нали, от класа, хората, които рисуваме в момента, нали, този проект. И аз случайно, нали, намерих тая моя рисунка, тя е стара рисунка. Допадна ли на идеята да я сложим и на знамето, това е един символик на България. Вече е изпълнена основната част от проекта, сега младите художници обсъждат варианти за надписите, които ще се появят на стенописа. Това вероятно ще са стихове на Ботев или някой от вдъхновяващите думи на Апостола. Това е един иновативен подход за разнообразяване на урочната дейност в училище, за това да се провокира индивидуалният талант на всеки ученик и да променим интериора така, че да се чувстваме повече българи, да усещаме своето място в света и идеята е да оставят нещо след себе си, което да бъде пример, образец за всички, които ще дойдат след тях. Целта на самата инициатива е да представят българското. Основен акцент в самата ученическа инициатива е, че младите хора сами изработват този стенопис, което означава, че от тяхна страна има един момент, в който те сами знаят, осъзнават момента на българското и в крайна сметка те остават нещо след себе си. През последната година в гимназията по строителство и геодезия в Ямбол беше направен основен ремонт. Амбициите са нови стенописи да се появят не само в класните стаи, но и в коридорите и в лоетата на гимназията. С проектите ще се ангажират учениците от специалностите архитектура и интериорен дизайн.